Здравейте хора, днеска трябва само една коронка да я сварим за краун честа и ще го отворим на клип. Вай, веднага ли го пусна? Вау! Аз се боря само за една коронка, не се боря за цяла победа, но победа не е супер. Бих си я взел тази път. Взех първата коронка, със сигурност ще отворим краун честа. Сега трябва да играем само да победа. Събираме 9 еликсирче да може да комбинираме принц плюс Валкирия. Но ако се зареди даже Ара, ще бъде перфектно. Се получи. Една минута остава. Той ми взе коронката, аз не направя овертайм, тъй че направо се бърза втората да има овертайм. Поне да има. Явно няма да има. Вау! Каква игра? О, виж! Една игра и тогава ще отворим краун честа. Това е клан на Team Battle чест. Те играят една фурна, тъй че не трябва спокойно отляво. Ето нашият за отборник предпареше. Две фурна. О, какво стана отляво? Един принц. Това ще стане нещо. За тях. Той пусна един пусна го. Поне да вземе фурна и не това го. Се надяваме, че този голем балон ще вземе. Има още 2 минути, тъй че трябва да хвърляме. Те играят още на ние ще играем балон и принц. Пускам въп. Нищо. Не целя много. Да ти я вземат огъня. Да. Те могат да не вземат, понеже нашата лява кола е много малка. Не. Ето мрях всичките.
Той не видя ли тия фаер спиричета? Той сега е... О, не. Може да го вземем, я гледай. О, да. Отгоре гледай какво става. Да не взе... О, добре. Втора победа. Нали, и той има победа. Ние почти ще го направим 10 от 10 за един ден. Аз съм на трето място. За един ден го направихме 7 от 10. Да отворим това. 3 джимата. Нищо. Ама не е ли само? Това е спиричето, те ми трябваха. Да не са къса на някъде, Трябва да ще ходи.